Аз съм Cowboy от The Cold West. И съм тук да помогна на брат ми, който се намира в Мексико. Задавя се с текила. Но естествено живеем в каубойско време и трябва да ходя с този пуст лък. Така правилата са много прости. Чичинг, папау, хръц, ту-ту-ту-ту-ту-ту. Здрасти, Джордж. Чао, Джордж. Здравейте, кончета. Чао. Изяжда това. Изяжда това. Изяжда това. Изяжда това. Dead Trails е горе-долу приятна през деня. Взимаш всякакви ресурси, биеш от тук от там зомбита, продължаваш напред, ресурсите ги продаваш, чичинг, други ги слагаш на влака си, но когато стане нощ, спиране няма. Когато си толкова... Дените толкова рано? Дени. Антилопите. Благодаря, че ме пазихте. Благодаря, Джордж. Чао, Джордж. Не, искам да спара до Теслата, ама... И ще се опитам да влезна, без зомбитата да ме видят. Голям мозък, знам. Ако почнат да ме гледат, живи здрави. Виждате, не ме виждате, не ме виждате, не ме виждате, не ме виждате. Чичинг, чичинг, чичинг. Чувствам се като истински каубой. Чичинг. Пам-па-па-па. Пам-па-па. Пам-па-па-па-па. Къде ми е бастуна? Добре, ще взема първо пистолет. И с патроните. Вече снимаме оръжие. Сега, ако видя в някое къще, че има същия пистолет с патрони, ще гръмна. Ще пръдна, ако ще пръдна, чакай, ще ми е жал, че няма да го померя. Ще пръдна, ще се напълна, ако не ще се насъра. Да, забравете. Чао, чао. Не, чао. Dead Trails също има една част на играта, която е просто така. Аз няма какво да продам. Вече има. You spin me right now, бе. Благодаря, Джордж, иначе. Благодаря, Джордж! И мисля, че е време да кажа кои са моите приятели и до някъде врагове. Приятели! Благодаря, Джордж! Скъпа, пази тези неща, молят. Врагове! You spin me right now, бе. Девелоперите. Значи, може да ми добавяте някакви нови постройки, някакви нови неща, но не и спринт. Ако добавите спринт, аз ще си излея всичките пари върху вас. Не е шега. И няма да пърдя. Чао! Чао! Излезте! Аз не съм ви виждал от много отдавна са. В главата, йоу. Скъпа, надявам се да не се отрежеш от това. Я виж ти каубой, чай. Отказах ли го? Чай. Дешко ще ги първи, искам им кончето. Ага, ще ти продам. Аз съм много щастлив. Това за какво? Моля да взема... Че? Това е много яко. Много е в кончето обаче. О! Добре, ако тръгна, ще го видя ли поне? И разбира се, че не. Ето го. Още от една от частите на Dead Trails. Я виж ти каубой. Иха! Елате! Елате насам! За да може Джордж да ви хване. Елате! Бам! Качин! Качин! Имам $132 и не знам на какво да ги изхарча. Може би да отида в студентска играта. И заради моята фотосесия... Не! Кървава луна! Аз още виждам Джордж е там. Не казах чао на Джордж. Ау! Може би ще трябва да взема... Не, може би трябва да взема барикада. Как се кръстя кончето? Чао, Джордж! Въпреки, че мога да отида и с тези каубой.
Аз съм много по-як от тях сега. Ейм на ниво. Яш. И пум! Знам ви аз. Майко мила, лей. Уху! Сега си живот са поставили тук. Мале и помпа си. Да, всичко имат кълдна. Аз съм зъл. Естествено, че тениските ще ми са направени от картон. Окей. Отивам за последен път при Джордж да му кажа здрасти и да се здрависаме. Тън. Къде си, Дани? Къде си? Качао! Качао! Добре, имам пари. Умолявам света. Умолявам всички. Да! Ти бях за този момент. Няма значение. Отидете в огъня! Вижте какво ви замества. Ти ме предизвика. Искаш да те запознаш с Джордж, ей? Може да изчакам до нощта да дойде това. Денито или може да е вампирска нощ. Кървава нощ. Кървава луна. Моля. Не, най-топата нощ. Скъпа, отиваме в Мексико! Чао, Джордж! Ще ми липсваш! Още 10 км. 3, 2 и вече сме тук. Добре, първо, знам стратегията. Трябва да изяснат, нали, тук. Да застрелям копието на Джордж. Ще ти покажа Justice! Не е кървава нощ. Добре, онзи там искам да влезна навътре, че Денито сега ще дойде. Елате ми всичките! Ще е добре също да се седа на безопасна. О! Дърклак! Така да е, вампир! Ага. Чао! Мали всички са от всякъде? Подай! Скуби го. Това е най-епичната битка в целия Roblox. Умирай! Добре, искам да стана. Просто искам да стана ден. Окей? Искам да стана ден. След един час. Добре, къде са каубоите? Елате ми! Ти долу! О, боже, помислих, че съм на много малко. Ти умра! И ти! Аз ще съм най-великият пират! Каубой! Дишайте ми прахта! Май вие и това няма да можете. Така сега, тук сме на мост, трябва да дръпнем на зирачка там. Първо, естествено, да вземем всичките патрони и всичките богатства. Трябва това да го такова, завъртя. И те трябва спечела. Края. Добре, изваждам си оръжието. Та го въртя. И е време. Умираш! И ти умираш! Друг! Спана това бутонче. О, не, извън птата. Вие поне може да спринтирате. Ние играчите не можем. Яш! Судолет! Всичките, дишайте ми прахта! Ако можете, дадем се да не. Майко ме, как ти казва. Не става нощ. Как така 1 минута? Вие сте ненормални. О, не. 13 секунди. Нещо, аз просто ще бягам. Ще бягам насам натам. И рекордването ще ми спре. Как рекордването ще ми спре? Точно когато свършвам. Но ето, вижте, в началото бях с 1 победа, сега съм с 2. А така, ние не трябва да сме така, ние сме каубо, ние трябва да сме готини, ние сме... Аз... Микси каубо, прекосях 80 км до Мексико, за да спася моя брат и риба. И усещам, че си заслужаваше. Но ме чакат още приключения.